Здравейте и добре дошли отново в Действие. В днешното видео ще поговорим за това как можете да печелите пари, използвайки инструменти за изкуствен интелект като ChatGPT и други подобни програми. След дълга пауза отново реших да направя ново видео, което смятам, че ще ви бъде доста полезно. След като го изгледате видеото до край, ще се зарадвам да споделите мнението си долу в коментарите. Да започваме! Нека първо да видим какво представлява изкуственият интелект. Изкуственият интелект може да бъде определен като способността на машина да проявява умения, които обикновено са присъщи на хората, като например разсъждаване, учене, планиране или творчество. Когато говорим за изкуствен интелект, технически системи могат да наблюдават околната среда, да получават данни, например подготвени от други или събрани от самата машина, да ги обработват и да извършват действия, свързани с постигането на конкретна цел. Системи с изкуствен интелект могат да адаптират своето поведение до известна степен, като анализират резултатите от предишни действия и работят автономно. Въпреки че технологиите с изкуствен интелект съществуват от над 50 години, през последните години са постигнати значителни пробиви благодарение на увеличаването на процесорната мощност, набиране на големи масиви от данни и разработване на нови алгоритми. Прогнозите са, че изкуственият интелект ще доведе до големи промени, включително цялостна дигитална трансформация на обществото. Поради тази причина изкуственият интелект става приоритет за Европейския съюз. Но сега идва и въпроса: е хубаво да всичко звучи много хубаво, обаче как можем да се възползваме от изкуствения интелект, за да печелим пари? Всъщност има много начини да използвате изкуствен интелект, за да печелите доходи, и сега ще разгледаме няколко от тях. На първо място, създаване на съдържание. Един от най-популярните начини за използване на изкуствен интелект за печелене на пари е чрез създаване на съдържание. ChatGPT и други инструменти с изкуствен интелект могат да ви помогнат да създавате висококачествено писмено съдържание за вашия уебсайт или блог, като например статии, описания на продукти и публикации в социалните медии. Това може да ви спести супер много време и усилия, а също така ще ви помогне да подобрите класирането си в SEO, Search Engine Optimization, т.е. оптимизация за търсачки. Накратко искам да ви обясня и какво е ChatGPT. ChatGPT е голям езиков модел, разработен от OpenAI. Това е един вид чатбот, на който можете да задавате въпроси и той ви отговаря на въпросите по най-смисления начин. ChatGPT е част от семейството на GPT моделите Generative Pre-trained Transformer, които са създадени да обработват и генерират естествен език. Целта на ChatGPT е да осигури на потребителите възможно най-добро преживяване на разговор с компютърна програма, която, както преди малко споменах, може да генерира отговори на база на входящ текст. ChatGPT е обучен на голямо количество данни от различни източници в интернет, което му позволява да отговаря на различни типове въпроси и да генерира смислени отговори. Създателят на ChatGPT е OpenAI. Това е компания, основана през 2015 година, която се занимава с изследвания в областта на изкуствен интелект и разработва нови технологии, които могат да се използват за решаване на различни проблеми в света. А основните спонсори на OpenAI са предприемача Илон Мъск и Microsoft. На второ място са чатботовете. Друг начин за използване на изкуствен интелект за печелене на пари е чрез чатботове. Чатботовете са програми, които могат да стимулират разговор с потребителите на естествен език чрез приложения за съобщения, уебсайтове или мобилни приложения. Те могат да помогнат на фирмите да автоматизират поддръжка на клиенти, продажбите и маркетинга, както и да повишат ангажираността и удовлетвореността на клиентите. На трето място, анализ на данни. Инструментите за изкуствен интелект могат също така да ви помогнат да анализирате големи количества данни, за да вземате по-добри бизнес решения. Те могат да ви помогнат да идентифицирате модели и тенденции в поведението на клиентите, пазарните тенденции и ангажираността в социалните медии. Това може да ви помогне да оптимизирате маркетинговите си кампании, да подобрите продуктите и услугите си и да увеличите приходите си. И на последно място, виртуални асистенти. Изкуственият интелект може да ви помогне да се превърнете в виртуален асистент, предоставяйки услуги като насрочване на срещи, резервиране на пътувания и
управление на имейли. С помощта на виртуални асистенти, работещи с изкуствен интелект, може да спестите време и енергия, като автоматизирате задачи, които обикновено изискват много ръчни усилия. Ето ви е един много добър пример. How can I help you? Hi, I'm calling to book a women's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me 1 second. Sure, what time are you looking for around? At 12 p.m. We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15. Do you have anything between 10 a.m. and 12 p.m.? Depending on what service she would like. What service is she looking for? Just a woman's haircut for now. Okay, we have at 10 o'clock. 10 a.m. is fine. Okay, what's her first name? The first name is Lisa. Okay, perfect. So I will see Lisa at 10 o'clock on May 3rd. Okay, great. Thanks. Great. Have a great day. Bye. Както видяхте, изкуственият интелект е доста полезен и това не трябва да го виждаме като заплаха за човечеството, а да го виждаме като средство за помощ. Ако това средство се използва като помощник, могат да се направят наистина много хубави пари. Информацията, която ви предоставих в това видео, беше създадено с помощта на ChatGPT. Естествено не беше цялата информация, но поне едно 80% от информацията е направено с помощта на ChatGPT. И ако това видео избухне, смятам, че видеото е живо доказателство, че може да се създава качествено съдържание с помощта на изкуствен интелект. И така, приятели, това бяха само няколко начина за използване на инструменти с изкуствен интелект като ChatGPT и други подобни програми за получаване на доходи. Тъй като технологиите за изкуствен интелект продължават да се усъвършенстват, можем да очакваме да се появят още повече възможности. Благодаря ви, че изгледахте видеото до край. Ако искате да покажете, че оценявате труда ми, не забравяйте да се абонирате за канала ми, не забравяйте да ударите един лайк на това видео и също така не забравяйте да споделите вашето мнение долу в коментарите. Пожелавам ви всичко най-хубаво, чао и до скоро!